Тази пица от тиквички е готова точно за 30 минути. За целта ни трябва книгата на Неготвач. Линк за тези книги долу в описанието. Ако искаш да ми подкрепиш мен и канала ми, поръча една от тези книги с промокод MIRO10 за 10% отстъпка. Благодаря. 2 тиквички, 1 домат, 2 яйца, 100 грама шунка и 200 грама кашкавал, 4 лъжици брашно с баковер, 4 лъжици галет. Измиваме тиквичките и ги настъргваме. Посоляваме ги за 5 минути, за да си пуснат водата. Чукам 2 яйца. Рязваме домата на филийки. Към сместа от тиквичките, след като сме изцедили, добавяме 2 яйца, малко черен пипер, брашното и галетата. Разбъркваме, докато сместа стане еднородна. Намасляваме тавата, в която ще сложим тиквичките. След като изсипем тиквичките, разтилваме добре. Хубаво е след като изравним тиквичките да посипиме малко галет. След това нареждаме парчетата шунка. Няколко парченца домати. И след това настъргваме кашкавал. След като сме наръсили кашкавала, слагаме да се пече в предварително загрята фурна на 180 градуса. Сега идва любимата ми част. Ако ти е харесал, ако не ти е харесал, ако ти хареса след 2-3 дена, ако искаш да подкрепиш канала, твоите роднини, приятели, близки, кумши, всички, абонирай се за канала, последвай ни, Instagram, YouTube, TikTok, Facebook, навсякъде, шарни, лайкни, коментирай, направи всичко каквото ти е казано, за да нямаш проблеми с закона. Досадни работи, които всеки ютубър трябва да каже, защото от това зависи дали ще яде хляб или пържола. Затова, ако искаш следващия път да сготвим някоя пържола, абонирай се и не забравяй да коментираш.